Здравейте, казвам се Георги Иванов, съм от Бургас. Занимавам се с транспорти, транспортна фирма имам. За операцията, за клиниката научих всъщност преди 2 месеца. И от мой приятел, аз отдавна смятах да си правя, но никой не съм тръгнал да ровя за операция. И всъщност за един месец така попроучих и се направих. Оказа се, че даже имаше свободно място. Беше по-късно, но вследствие се оказа, че могат да ме вместят по-ранна дата. За сега съм доволен от операцията. По-добре, всичко е по-добре. Ще видим бъдещето, какво ще покаже. Най-важното е бъдещето.